Здравейте, вие гледате Лице в лице. Ще видите един разговор с премиера Пламен Орешарски, даден за BTV преди около 2 часа. Здравейте, господин Орешарски. Здравейте. Парламентът няма да има кворум, докато не си подадете оставката. Кога ще я подадете? Е, тогава не мога да я подам. В кръга на шегата го казвам. А важната дата, която трябва да се уточни, вече е уточнена. Коя? 5 октомври са извънредните парламентарни избори. По конституционните текстове, ако броим обратно, това означава, че, както президента вече оповести, той на 6 август ще назначи служебен кабинет. Това означава, че оставката трябва да дойде в края на юли, за да може той да изпълни конституционните си ангажименти и да предостави 3 мандата. А конкретната дата е седмицата, която започва от 21 юли. Най-вероятно, на 23-ти вече парламент ще може да гласува оставката. Не ви притеснява това, че няма да има кворум и няма да имате подкрепа на депутатите? Ами, допускам, че за оставката ще съберат кворум. Така е. Защо не успяхте да извлечете сила, господин Орешарски, от слабостта на партиите, които ви подкрепят? Всички очакваха, че след тези протести, които бяха около назначаването на Пеевски за шеф на ДАНС, вие ще станете много еманципиран, много силен премиер, ще държите партиите в ръцете си и ще управлявате смело, а сякаш не успяхте да го направите. Ми аз не познавам случай в световната история, когато някой експерт е държал партиите в ръцете си. Вие ако можете, вие знаете, вие можете. Подскажете ми. А видяхме дори един изключително силен премиер, като Марио Монти, как не успя да удържи партиите. Нещо повече, те го подведаха, направи партия и се провали на изборите. Така е, но въпросът е дали вие не беше добре да си подадете оставката и да ги поставите в шах. Не ви ли идвало тази мисъл? Много е хазартно за държавата. Иначе, заявява го и миналата година, като личен избор и изход беше прекрасно. Не ви дойде до гуша. Но човек трябва да има отговорност към държавата. С всички производни въпроси, какво би станало в тези моменти, ако хвърлихме държавата в хаос? Добре, това е, разбира се, едната гледна точка, тази на управляващото мнозинство и вашата, но... Има различни гледни точки. Но беше важно да чуем вашата. Сега има и други гледни точки, че може би ако страната беше минала през избори или ги бяхте, как да кажа, изненадали партиите, щяха да ви оставят да управлявате повече самостоятелно, отколкото да ви стоят на главата. Въпрос на гледни точки. Въпрос на гледни точки. Мисля, че за едногодишния период, въпреки тази среда, която вие описахте преди малко, кабинетът успя да свърши доста важни неща. Разбира се, и не успя да свърши някои други неща. Ще говорим за това сега, обаче по хронология от последните събития ще ви задам няколко конкретни въпроса. Вие казвате, изглежда, че трябва да излъчите еврокомисар, вашето правителство, така ли е? Имаше разговори на политическите консултации при президента и мисля, че този въпрос е решен. Ще се проведат политически консултации за излъчване на еврокомисар. Дори, ако не ме лъжа паметта, в заключителния документ беше разписано, че ще има критерии за избор на еврокомисар. Вие имате ли свой кандидат, така да се каже, свой фаворит за еврокомисар? Аз не представлявам себе си. Нито сега, нито в изминалата една година и ще се съобразя с мнението на всички партии, които са парламентарно представени. Страхувам се, че ние нямаме много голям избор, за съжаление, и ще трябва да дискутираме между няколко личности, които няма да назова сега. Много е тъжно това, което казахте, че не представлявате себе си. Не ви ли е обидно да не представлявате себе си като премиер? Никой премиер не представлява себе си. Сещам се за някои, Меркел, които се представляваха. Това отклонение, нормалната практика е съвършено различна. И ако вие или част от нашето общество има представи за премиера като за краля Слънце, дълбоко се заблуждавам. Аз ви връщам към онези упреци към вас от опозицията, че сте кукла на конци, че на практика сте мъша в ръцете на партиите, на Местан, на Доган, на Станишев. Това обиждало ли ви? Опозицията е за това, за да намира слабостите на управлението. За съжаление, в изминалата година бих разширил даже. Не само, но особено в изминалата година всички критики бяха субективни, а не по програмата, която изпълнява правителството. В край на краища такива критики не са от полза за никого.
Никога не съм се обиждал. Когато съм поемал този пост, най-малкото, което съм си мислил, е, че всички ще ме харесват. Не е нормално. Ако това се беше случило, значи нещо в държавата не е нормално. Дори Борисов ли не ви обиди, който ви нарече експерт нула? Основна негова слабост е, че предпочита субективни нападки, а не коментари на политики. Мисля, че това го прави отдавна. Да ви попитам нещичко конкретно. Днес стана ясно, че Външно министерство прави масови назначения, както се каза на последната права на сбогуване. Включително и беше показан в ефира на BTV тази сутрин документ, който вие назначавате, говоря като правителство, човек от идната година, от 2015 година. Това игра на последно 10 ли е? Не съм запознат с обстоятелството, които ми казвате. Вие сама казахте днес, ще се запозная да видя какво са предложили. Но аз имам много ясни инструкции към моите министри да се въздържат от каквито идеи, не текущи, по-дългосрочни действия, които предопределят работата на следващи кабинети. Наистина ли? Тогава това, което се случва във Външно министерство, е против волята ви, така да се каже, ако това сте го казали. Не мога и да коментирам хипотеза. Не съм запознат. Беше изчетен документ, в който един дипломатически служител е назначен от 2015 година на работа. Но вие казвате, не сте запознат. Надявам се да се запознаете. Обаче Вестник сега обръща днес внимание на това, че е поставен рекорд за обществени поръчки, за обявяване на обществени поръчки. Толкова ли е текущо? Става дума за стотици милиони евро или левове, няма никакво значение, които вие обявявате сега, пак на последната финална права. Допускам, че в края на което идея правителство, чувствителността е малко по-висока и се вглеждат във всяко действие. Не мога да ви отговоря, аз не обявявам обществени поръчки. Вероятно, ведомствата следват някакви графици за изпълнение. Ма наистина не подозирате, че може да стои за това нещо корупция? Така спокойно го казвате. 400 милиона мисля, че е само за пътната агенция. Ами ако е за комисионни, господин Орешарски, ако игра... Обществена поръчка не означава корупция. Важно е как се провеждат обществените поръчки и дали има корупционни елементи. Но вие сама казахте, обявяват се обществени поръчки. Ами ако са нормални? Тоест, ако в тях няма никакви отклонения... Но вие допускате ли, че са абсолютно нормални за стотици милиони? Аз допускам, че всеки е длъжен да изпълнява ангажиментите си, а обратното се доказва. А не се говорят празни приказки, които нагнетяват някакви чудеса, които се случват в нашата страна. Да, нашата страна не е по-различна от други. Случват се нарушения, нередности, които обаче ги преследваме и затова е важно върховенство на закона. Надявам се, че това, което казвате, е истината. Не просто истината, а да е действителността. Обаче, позволете си запазим съмненията. Не прекъсвам, но тъй като вие сте в много детайлни теми, които не касаят пряко премиера, може ли да все пак темите, които бяхме уточнили? Това са събития от днес. Това са събития от днес. Вие мислите, че от сутринта аз следа по вестниците и никаква друга работа нямам, ако мислите така, значи се лъжите. Въобще за работа не казвам премиер. Казвам ви какво се казва, че се случва, какво е публикувано. Аз трябва да го проверя и тогава да отговарям на него, а не това, което ми казвате, да го приема за чиста монета и да ви давам отговори. А знаете ли къде е здравната министърка? Здравната министърка е в отпуск. А знаете ли, че болницата в Стара Загора фалира? Така твърди нейният началник. Заварихме я с 24 милиона дългове. Заварихме с 24 милиона дългове. И затова ли е виновна здравната министърка? Не знам кой е виновен. Ами аз ви моля вие да коментирате този факт. Заварихме с 24 милиона дългове. Изпитвам страхотен, искате да го коментирам, страхотен гняв е това, че една болница в голям град фалира, че някой е направил дългове, за които е виновно сегашното правителство. Аз не знам кой е направил тези дългове, но трябва нещо да се направи, господин Орешарски. Виждате ли как се влиза в такава ситуация? Вие нещо, което не знаете, и ви питат за него. За какво ме питате? Как коментирам? Аз като гражданин коментирам, че това изпитвам... Може ли да спрем предаването и да не го правим? Естествено.